толкова стриктно следваш режима, че си забравила вече кое всъщност е важно. Днес си говорим за една по-малко обсъждана тема. Кога следването прекалено стриктно на даден режим всъщност се превръща в капан и пречи. Прекалено много контрол, повече стрес, повече борба. Всичко става по-трудно. Забравяй, че режима трябва да ти служи, а не да ти пречи. Наблюдението на детето и гъвкавостта са точно толкова важни, колкото и самата структура. Затова за мен е много важно, когато работя с някой родител, да го науча как да разпознава сигналите, които му дава детето. А не просто да направим една, две, три или пет консултации след 3 месеца, когато режимът, който сме изготвили, вече е израснат и не е валиден за детето, да има нужда отново да се срещаме и отново да правим цялостното проследяване. Ако по някаква причина и ти се чувстваш в капан на режима, свържи се с мен, ще ти помогна да излезнеш и отново да започнеш да се чувстваш комфортно с рутината, която следваш. И не забравяй да ме последваш за още полезни съвети, свързани с детския сън.